Здравейте, братлета ми, то я вземи така, деки братлета. Мой да не вземи, човек, честно. Па кой иска да го гледа, не ме интересува. Значи, това ще е матч онлайн, брат. Ако да си говорим, ако да си говорим. Сега ще ръцам онлайн, е мултиплеер лан, то го пише, не за кирай. Срещу някакъв гафа, и там забравя къде беше. Русняк. Аз ги обичам руснаците, иначе на сапун да варят. И сега ще и ти какво ще направя. Може и да ме би пък, да. Барт, опа, Барт, ехе. Де вече, Барт. Не, може и да ме би, да ти кажа. Аре, за кой чакам и сега не ми е ясно, да ти кажа. Loving you. Аха, успех да си отляво. Аз съм отляво с Барса. Айде до после. Те пичи, почвай. Малко потренираем, тук е почвай. Тъгиш. Може да не засича, пък както човека не от Северен Египет, де че играя Хептен, няма засича, тъй че ще записвам, ако доди някой голче хубава атака. Айде, до после. Голче, какво да си говорим? Борио! Борко отбелязва в 11-та минута, 11 номер. Голям гол! Гледай само. Цак! Сума! Айде до после. Да видим сега. За какво натиснах дето и аз не знам. Защото съм задръстен. Ох, майко. Жълт картон. Сма! Аз не губих, те. Лекичко в краката. И това е 2-0. Илин. Кога си говори. Сам. Айде, че си то да печелиш ти. Браво на вратарчето. Браво. Браво на вратарчето. Я гледай. Ама аз се бих у него много, Айде. Фак! Точно на линията, мамчето му. Голям вратар! Шутиране напред! Ето виждате какво се случва. Много добър противник имам. Невероятен противник просто. Какво са прави? Нещо, противника си го бива. Щом... те ви изпиш, значи противника е много добър. Айде, момчета, това беше всичко. 2-0 го бих, той понеже е добър. Айде.